Така, хора, здравейте в моето ново видео в Клан 26. Днеска ще играем две страшни игри, които... Да. Смисъл страшно са свързани с маймуни. Сега, ми трябва да виждате каквото аз виждам. Сега, нека да видим. Ето. Първата ще бъде това. Тази игра, между другото, никога не съм я играл, сега първи инсталирах, сега ще я пробваме. Заедно да видим. Така. Малко лоши графики може да има на таблета, защото много такова говорят на някакви работи на английски. Добре? Здрасти. Да, как хубаво изглеждам, обаче. Така, сега името ми трябва да направя. Времето. Опси. Така. Сега това ми е името. И сега... Така. Сега е време да почнем да играта. Така. Добре. Сега е време да почнем. Така, сега да видим. Така мога да се избера нещо. Хайде да изглеждам. Скъмир съм. Сега откъде да се тръгна. Така да видим. Сървър. Сървър ще бъде... не сървър. Така, ще играя сам, защото... Сега минута изчакаме. Така. Вече ми направо почваме игра. Така. Сега хора, сега почваме от ето. Тази игра има 9 нива. Сега да чакам. Ето така. Трябва да намерим изхода. Тук ще е някакво чудовище. Не мога. Не, това е страшно. Ой. Сега. Трябва да търсим. Майко мила. Не, как ще игра тази игра, бе? Майко мила. Това нещо беше много страшно, хора. Намерете се звука, ако искате. Защото аз не знам как ще преживея това. Тук пък какво има? Така хубаво. Си само статности, като кем дефус. Добре. Сега да видим. Тук има някакви работи, ама... Добре. Чакам да видим това. Тук няма нищо. Почва. Майко мило. Здравейте, мишоци!
Тръгвай. Оле, майко. Какво? Ой, майко. Шрек. Но пак тя. Това е създателя на играта, пише. Ето се бъде. Какво да направя? Добре. Как се махна? Сега тук поема. Хора, сега ще ги попитам. Can someone teach me where to go? Така хора, сега ми показах какво трябва да правим. Сега. Тя трябва да следвам се, хора. Ще успеем. Хора, дайте. Да. Йеху! Майко ми, какво е това? Трябва да ги потони. Фак. Он идва. Хора, дайте. Много така, хора. Така, хора, минахме го. Сега тръгваме. Това тръгва. Така. О май гад. Така, хора. As well, Champu. Oh my god. Go. You can't catch me, Miles. Here. There. Okay. The wheel is here. Okay. Let's just go. 3, 2, 1. Така, хора. Да. Така, хора, тук трябва да разберем коя паразалка да се пуснем. Трябва да разберем коя паразалка да се пуснем. Аз не знам коя точно. Така. Такава обустително. Yes или не. Ето, че му покаже. Take my horse. Окей. От тук.
трябва. Тихо, 30 секунди. Oh my god. Така хора, се там да атакуваме. Окей. Хора се търся. О май! Майко мил. Хора, какво беше това? Хора, какво беше това? Нямам думи. Окей. So... Yes. Oh my god. Okay, I'm going first. Така хора, какво има тук, сега не знам. Oh my god, okay. The blue is the imposter. Тук, като най-гахто му в вълпак, когато се преструва на този човек. Сега той е фалшив, ще моля. Майко ти. О, май. Майко мил. Quick. Oh my god. Как хора? Много. Там малко поръстачу. Но. О, май гад! Боже! Се махна тук. На кой левел съм? Брат.
Много страшно бе. Така, сега. Работите. Добре. Този е много бърз. Така. Пики. Не тичам. О, не. Левай. Оле, майко мила. Трябва да отидем на другата игра. Сега хора, другата игра е Scary Baboon. О май гад. Ман на играта, ама... Нищо. Хора, това ще много страшно, наистина. Опа. Така. Сега. Тук ще бъда сам. За да бъде още по-страшно. Така че... Какъв room code? Ето такъв room code. Примерно... Сега ще се джойна. Не. Това не. Добре, не. Така. Опа. Така. Не бе. Че ме крули. Добре. Така. Сега тук ще бъда с някакви други хора, че да не бъде толкова страшно. Така. Ето тия. Ей, бабум! О, да. Точно. Мен ли бе? Уху! Айде бе. Май! Добре. Малко може да докладвам таблета, защото има много хора или защото е такова. Добре. Добре. Ще бъде така, че да не ми бъгва. Та самата игра много тежка. Тук има хора. Трябва да няма хора. Ето тук няма да има хора. Да. Няма хора. Надявам се да е хубаво такова, което виждам. Защото се изпитики вече направо. Така. Хора, надявам се вижда хубаво. Защото аз не знам какво да мога да се направи по-добре. Мога да снимам видео в видеото, между другото. Еми. Така тази игра, хора, е много гличи и няма може да играем. Така че... Защо не можем да играем играта сега? Това много се...
След това на таблета, което виждате е много такова, много малко графиката. Чай, къде вляза тук? Да се махна тук. Така че хора, не знам колко ще може да снимам без да се опреди това камерата на таблета, ама нека видим. Някак ми звъни. Хора, някакъв ми звъни. Хора, мисля, че не мога правя толкова повече, така че това ще е видео от мен. И чао, хора.